Здравейте и добре дошли на кафе на Международния ден на театъра. Честит празник на всички, които са част от театралното изкуство, с пожелание нищо да не пречи на вдъхновението ви. Традиционната церемония по връчването на наградите ИКАР днес ще се състои под купола на цирк Балкански в парк Възраждане от 19 часа, а тази година наградите са посветени на две големи годишнини: 95 години от създаването на Съюза на артистите в България и 120 години цирково изкуство. Утре при нас ще видите и репортаж от събитието. Вчера в страната ни се проведоха предсрочни парламентарни избори, в които участваха 12 партии, 9 коалиции и 9 независими кандидати. Резултатите от изборите вече са почти ясни. В 44-то народно събрание влизат със сигурност ГЕРБ, БСП, Обединени патриоти, ДПС и Воля. И днес ще ги коментираме с гостите ни в студиото, социолога Мира Радева и политолога Емил Кошлуков. Ще се включим и от столични АГ болници 2, където имаше открити секции, за да разберем как и за какво са гласували даряващите или току-що дарилите живот. Традиционно ще чуем и коментара на българите, които живеят в чужбина, с включвания от Испания и Щатите. Също традиционно ще имаме астрологични и нумерологични прогнози за това какво очаква страната ни в следващите месеци. А нашите репортери Лили и Рени ще следят постовете на популярните личности по темата в социалните мрежи. Ще се включвате през цялото време на предаването ни. Сигурна съм, ще презентирате и кадри, и времена, и видеа от изборния ден, от сънародници в чужбина, които са пратени. Сега да ви кажа здравейте, добре дошли. Добро утро. Здравари. Здравей, Мира. Добро утро. За теб не знам дали си успял да дремнеш. Виждахте на много места с нощи. Ти също изглеждаш фантастично. Мира изглежда отпочинала си. Нищо подобно. Не исках това да кажа. Искам да ти кажа, че първо, че бях до късно, и второ, при Люба и Сашо Диков. Да. И после превъзбуден е човек и не можеш веднага да заспи. Някои могат му и докъсно да стоят да изглеждат. Млади хора! Няма какво да кажа. Казах, че почти са ясни резултатите за влизането на партиите, които влизат, и го казах, защото чуваме за доста тая сутрин, че след като станат съвсем ясни резултатите отвън, може и да се промени ситуацията. Допускате ли такова нещо? Вече не. Над 95% са обработени протоколите. Няма как да стане. Добре. И аз мисля, че резултата вече е много ясен. Единствено се колебая, тъй като Марешки продължава да е, макар и над бариерата, с около 11-10, и все пак... Мислиш, че малко несигурно? Да, ако има голям прилив на гласове, които да идват от чужбина, колкото повече се увеличава активността, толкова може... Сега разбира се... от чужбина, бе? Точно това щях да кажа. Ако са изкарани от чужбина, вече той е стабилен. Имате ги. Да. Имаме ги, ние ще пускаме и през цялото време и ще виждаме. Даже виждаме, че малко са се качили. Значи, как минаха изборите според вашите очаквания? Или имаше ли нещо, което ви изненада, ако ги сравните с предишните? Активност избирателна? Първо да кажем няколко думи за резултатите, защото сега сме изправени пред тях. В крайна сметка Бойко Борисов постигна целите си. Той пожела тези избори, пожела ги като един вот на доверие, ще ми дадете ли шанс или не, и доведе партията си до успех, възползвайки се, между впрочем, от грешки, според мен, на Корнелия Нинова, защото тя заложи на промяна на геополитическата ориентация на страната, даде ясни знаци, че тази ориентация може да бъде променена. И искам да кажа, че дори с водачите на листи го направи, защото моя колега Иво Христов, който е водач на листата в Пловдив, е с много ясна проруска ориентация. Това, понеже сме колеги, знаем много добре. Така че тук, в крайна сметка, Корнелия помогна на Бойко да се опре на традиционния модел дясно-ляво. Така да, той не загуби ли, обаче, Мира каза, той пожела тези избори и каза, ще ми гласувате ли доверие. Не загуби ли доверие в един момент, че може да се случи около президентските избори? Тогава не реши ли и направи грешен ход, защо ли? Това беше причината. Каза, че има нов вод и той трябва да се съобрази с него. Но в момента има повече депутати, отколкото в предния парламент. Заради преразпределението, иначе резултатът е същия като гласове. Да. Което не е малко, между проблема другото. Проблема е по-скоро за БСП. Защото, само да ви припомня, понеже не говорим за гласовете, ви припомня горе-долу как вървят последните избори.
2005 година БСП печели изборите за последен път, първа политическа сила. Станишев става министър-председател. След един мандат БСП се срива на 40 депутата. Пада в дупка тежка, толкова не е имало привидено в даже. След управлението му. След 4 години пак Станишев е председател на БСП в опозиция, не си подава оставката, върна БСП до 80. 2013-та те имат 942 000 гласа. Днес Корнелия Нинова води БСП. Няма обременността на миналото. Тя не отговаря за бившите гръшки и кабинети. Не, тя е посочила Орешарски. Mm-hmm. Ново лице. До преди седмица само всички социологически агенции даваха преднина на БСП. Да. Само за една седмица това се стопи и те станаха втори. Равен, така, да, по-скоро равен. Трябва, защото този анализ е важен. ГЕРБ си потвърди резултат. Равен втори се мира. Не е равен. Не е равен, беше в агенциите. Искам да кажа, предварителни. Повече даже... подаваха превед. Вижте, не, преди. Даже... Хора, преди 4 месеца беше страната червена, бе. Да. Радев спечели това, навсякъде. От това обаче всички подчертахме още тогава, че Радев... Как те каза толкова? Това не беше първо нетипичния. Не беше типичния червен кандидат. Много хора с различен цвят го припознаха. Вероятно, за да дадат един урок. Абсолютно. От една страна си Елена Йончева, от другата Нинова. Успех на Нинова. Цялата страна почти казва, му беше червена. Как за толкова кратко време? Къде? Коя беше ключовата грешка? Това с демокрацията ли? Демокрацията. Това с Зарков, дето каза за избитите от комунизма. Как подигравката с тях. Последната, ако тя се беше обърнала, докато той го казва и го плесне през устата, вместо да го потупва и да се хили, щеше да дигне 5%. Дигне се вълна на среща. Аз познавам хора, които казаха, нямаше я гласувам, писта ми отия, обаче отивам, това е безобразие. Зорлем изкараха хора навън. Само трябваше се обърне да го лепне един през десето, какви глупости говориш, бе. Хората са избити, нали? Не мога да се подигра с това. Груби грешки. Не знам защо ги направиха. Нямам представа. И също... А Бойко Борисов не направи ли грешки през това време или сме свикнали на него да му прощаваме по-леко? Не, трябва да знаем едно нещо. Аз тук като социолог да кажа. За тези 27 години страната от център ляво, масата хора, които се ориентираха по скалата ляво-дясно, когато ги вземем 100%, в началото на прехода мнозинството хора се изказваха в център ляво. Позиционираха се така. Докато сега цялото общество, аз много пъти съм го казвала, но това някак се минава, цялото общество е център-дясно. И когато проевропейската ориентация, продясната ориентация се постави по някакъв начин под въпрос, това нещо се връща. И според мен това е една съществена... Значи обществото в крайна сметка потвърди един генерален избор, който сме направили. Да бъдем членки на Европейския съюз, да сме част от европейското семейство и дори с кърцане на зъби, защото според мен кампанията на Бойко Борисов също имаше доста проблеми. Независимо от това да се препотвърди, нещо друго не трябва да забравяме, че ако имахме една реална, силна десница с нови лица, каквито надявам се да се появят сега, този парламент нямаше да изглежда по този начин. Ние имаме 10% разпръснати гласове на десните. Ако те бяха обединени, ако определени хора, които не са симпатии, щеше да има много силно мнозинство на ГЕРБ и една евентуална дясна партия. Е, както беше преди, имаше реформатски блок с 23 депутати. Сега ги няма. Да, чакайте само да чуем известните какво постват, какво казват за избора за вчерашния ден, собствени или въобще на страната. Много голяма част от известните личности вчера основно призоваваха за това да се гласува и дори даваха личен пример със себе си. Ето, например, аз ще ви покажа сега един пост на Драго Симеонов. Продаването на гласове е престъпление. Подаването само понякога, с лека ирония, разбира се. Но на Йотова пък се отбеляза от самата избирателна секция, като гласувала. Орлин Павлов публикува едно изключително любопитно видео, което, по мое мнение, е на баба му, съдейки от коментарите под него. Но, за съжаление, може би не го чувате, но бабата казва... Гласувайте, важно е да се гласува. Едно друго по-нестандартно предложение пък отправи Рут Колева вчера, която каза, че ако някой се нуждае от превоз до урните, може да пише, тя предлага такъв.
Башар Хал също вчера публикува, че е гласувал, бил първи преди всички, за първи път първи в нещо. Може би при Лили също има доста интересни Лили? Подобни коментари нещо? На известни личности. Няколко известни, които споделиха Facebook, намерението си да гласуват. Имаме много неща, ему ще видиш и включвания от общностите ни в Барселона, в Щатите. След малко чакай да видим Лили какво ще има. Маги Халваджиан, той е в малко по-позитивен стил. Живота не е само политика, гласувайте, но с усмивка. Друг приятел на нашето предаване е Владо Пенев, който също се отбеляза като гласувал. Да. Лили, ще ни кажеш ли какво? Не гледай колегите, които обсъждат други неща в момента. За съжаление, имаме проблеми с интернет. Имаме проблеми. Не мога да виждаш ли защо имаме два? Да. Единият Фейсбук работи, другия нещо се дърпа. Не, аз разбирам това. Мира, ти казваш, че той няма как, може би, да иначе след толкова години във властта, че Бойко Борисов ти е изглеждал уморен сякаш. Понеже сме коментирали неведнъж колко важно е посланието, което пращаш с външността. Точно така, аз много. Вижте, хората, това е гласуването, винаги съм го казвала, емоционален избор. И наистина смущаващо беше, че Бойко Борисов на тези избори изглеждаше, за съжаление, не е достатъчно във форма. Аз би го посъветвала да се посъветва с моята приятелка Биляна Йотовска. Биляна, защото аз се съветвах напоследък с нея, защото според мен, ако тя му направи един хранителен режим, така. Който да бъде балансиран... Разбрали защо изглежда добре, Мира? Ти сега излизат лека по лека нещата. Умрено, аз Биляна Йотовска я знам, и аз да седа с нея, и аз ще се оправя. Да. Не, ти не дей. Виж с уморения си вид Бойко Борисов какво направи. Той добре, не дей, че... добре ти я видаем. Не, то добре, че се уморил, той ако беше във форма, какво ще я стане? 300 депутата да искам. Не знам, и аз страшна работа. Добре, да кажем нещо и за останалите, които влизат в парламента, защото само ГЕРБ и БСП... Вижте, това, което става с Борисов, нали си уморен, но уморен, не знам дали е уморен. Това са четвърти избори парламентарни, които печели. Такова чудо не е имало в България в новата история. Няма друга пара. Точно така е. 2009, 2013, 2014, 2017. Тук показват един билборд, който е от по-добрите. Няма друга такава партия. Четири пъти първа политическа сила. Хора, това е феномен. Защото трябва да го кажем много ясно и категорично. Зад Бойко Борисов стои Цветан Цветанов, който спомняте си колко беше атакуван. Това е човека, който създава структурите. Не трябваше ли жена да стои зад мъж, който успява? Не беше ли така? И така, ето това е, ето и има изключение. Да. Има изключение. Нещата, е. Не, а пък от друга страна това се отгражда. Обграждаш се от ясна жена. Е важно. Важно е, но ако искаш само малко да изборите след път ми прави впечатление. Вие сте в непрекъсната закачка. Ние много се обичаме се. Да, аз го знам. Аз казвам, ние много се обичаме. Обичаме се, но не се закачаме. Да. Той си откровенно. За изборите след това ще обсъдим другите неща. За Марешки нищо не казвате. Аз след... Марешки имаше една... Имаше други... Социолозите даваха други резултати за него, Мира. Да, така е. Защото... А самия той, според мен, е доста разочарован от този резултат. Аз дори лично с него бях говорил. Той очакваше един подем. Очакваше буквално една вълна, едва ли не да измести Бойко Борисов. Такива неща не стават толкова лесно. Първо. Второ, излязаха всичките данни за хората в лист. Семейни връзки, зетюбе, баджанаци, шури и не знам какво. Това отблъсква. След което едно е да правиш лична кампания на президентски избори, като точно, е спечели гласове. Друго е да правиш партия. Той няма. И четвърто, когато отиваш на тези избори, декларираната подкрепа публична не се превръща моментално в гласове. Трябва работа. Ма отново те харесват. Това го виждате с Да България и с други партии, които по цял ден обясняват във Фейсбук колко са велики. На изборите ги няма тези хора. Не става така. Има нужда от организация, а работа, достигане до всеки, не е само с приказки. Да. Така че виждаме този ефект. А реформаторите, които пък си имат партия, реформаторите, в крайна сметка, наистина, десницата, така наречената класическа десница, разпиляна на три части. Сега част от колегите обясняват, че в крайна сметка Да България на Христо Иванов, можем да приемем, че това е най-големият успех на десницата, защото нова партия за два месеца постигна такъв резултат. Не за два месеца. Значи оставката на Христо Иванов от миналата година и приказките за проект вървят от една година. Да, така е, но в крайна сметка за два месеца наистина привлекаха много... Два месеца Да, много... За много... два месеца е регистрирана. Против тази кауза върви много отдавна. Ако е погледна за работата...
Да ти призная, Емо, за мен е, тази кауза е доста неясна, защото в крайна сметка Христо Иванов беше член на този. Царя кауза може... за един месец. Април, да. 120 депутата. Бойко кауза, 2005 година, кандидатира със сам с инициативен комитет. 2007, да. По същия начин, само с един кмет, тотална победа. И възниквали с такива нови движения неведнъж в България. Бареков. Да, също, да, Бареков даже с, за една година. Даже с по-голям резултат. Но какво исках да кажа, че независимо от това, че да, България отбелязва успех, който трябва да подчертаем, все пак, наистина, класическата десница си остана умотана в старите си дразги, в старите лични амбиции и на Радан Кънев, и на Петър Москов. Според мене, провала дойде от това, че те не разбраха, че в един момент трябва да има подмяна на лица, трябва да има обединение, трябва да има екип. Спомни си ги, когато печелих. Разбраха го столетницата, те не го разбраха. Странно ли е? БСП го направи, да. Да, да, и го направиха, но само го разбраха. Е, но... И патриотите, извинявай, и патриотите го разбраха. Патриотите го разбраха и си провалиха. Те по-отделно имат по-висок резултат, колкото заедно. Тези трите партии за разпоредът защото... трябва да са по 4% сега. Аз бих казала... Трябва са минимум са 12, те са 13. Да. Е, три партии в този парламент имат повече, отколкото трите общо в следващия като процент. Не. Те си имат 30 депутати, ще имат някакъв. Те станаха, те заложиха на много агресивна карта, на погазване на права. На... Чакай сега, за това ще поговорим, да. Специално. Само Рени искаше да се включиш нещо. Точно така, да. Говорихме за обединението на партиите и за десницата по-конкретно. Илияна Раева публикува преди часове в фейсбука си, защо лидери на политически формации, които имат едни и същи послания на 100%, не могат да се обединят в името на посланията си и на хората, които имат нужда от осъществяване на посланията им. Трябва да ви кажа, че и доста хора във фейсбук бяха изненадани от преднината, която се оказа, че има ГЕРБ. Ето, например, Соня Култоклиева казва да не стане така. ГЕРБ, два недовършени и два незапочнати мандата. Отново ще се върна и на Рут Колева, която вие знаете, тя винаги е много активна по такива въпроси. И понеже се вижда на къде отиват нещата, на есен или рано до година, това упражнение от днес, пак ще го повтаряме. Лиана Панделиева пък публикува ето тази карикатура, да. Бих я нарекла. Какво искаме ново правителство, кога го искаме веднага, какво избрахме старото правителство. Да. Ами... Факт е, че е така, но сега пинете, сега ще ти направят още благодаря. Едно кафенце, намира още един чай, ще се включим от две болници. За да, преди малко казах, че най-важният избор, който прави да. Човек в живота си, е това да роди дете. Разбира се. Слава Богу... Преди раждането не трябва ли друго? Окей, не, само изистията. Не, правиш много, много да. Важни избори в живота, Емо, но си мисля и продължавам и така ще мисля винаги, че най-важният избор в живота е този. Сега ще отидем в две болници, в двете имаме репортери, Ваня е в Тина Киркова, сега Света София, а Ина е в болница Шейново, за да видим там успели ли са да гласуват жените, които добре, раждат, доколкото Тина Киркова, знам. Света София, Шейново, не става ли сега Одрин? Не, Шейново си е Шейново. Добре, питам само. Не, Емо.